Contemporary за вас ще танцува отборът на Тереза Маринова, Любо, Мако и Ралица. Мако и Любо ще влязат в ролята на самотни кукловоди, които нямат нищо друго, освен своите марионетки. Изключително, изключително попадение е Любов в този отбор. Данчо би трябвало да се гордее от своя заместник. Може би една от най-добрите идеи, хореографии, въобще един от най-интересните танци, който аз въобще съм виждал в целия си живот. Честно ти казвам, ма много беше хубаво. Много беше хубаво. Просто надявам се чисто технически журито също да го оцени, защото общо взето изглеждахте великолепно. Хареса ли ви, уважаема публика, танца? Което е най-важното. Порадвайте се малко, а сега ви пускам в дълбокото. Галена Великова. Contemporary, най-съвременният танц, както вече всички знаем. А тук са позволени всякакви видове експерименти. Вие експериментирахте днес и спечелихте. Много е трудно това, което те направиха, и най-вече момичетата, защото да бъдеш толкова отпуснат през цялото време и да изглеждаш толкова естествено, наистина се изискват и театрални умения, освен танцове. Първата част беше много-много добра, с истинско изражение от четиримата. Втората част вече се развихриха. Любо, много бързо влизаш в нещата, много бързо напредваш, наистина, даже и Виенско какво направи. Много добре се справихте. Като за начало беше добре. Благодаря, госпожо Родова. Ами да, наистина, много, много хубава идея и марионетките бяха прекрасни, защото имах чувство, че наистина се ближат така, отгоре. Искам едно нещо да кажа. Аз няма да правя анализ на вашата игра, защото ние гледаме от най-лошия ъгъл, т.е. публиката вижда много малко това, което ние виждаме. Но въпреки, че гледаме от най-лошия ъгъл, аз мога да направя само една-две малки забележки, затова ще си ги спестя. Но от друга страна пък ще кажа, Данчо ще се гордее с вас, както вие сте с него. И аз така си мисля. Орлине. Много се разчувствах, като ви видях. Наистина си влязах във вашето представление. Това се беше истинско представление, с много хубави поддръжки, с много чувство, с хубава емоция в лицата. Така бях тъжен, по-ново време се зарадвах. Вие оживяхте, вие така ги водихте толкова хубаво. А Любо, ти идваш, правиш това, идваш, правиш друго. Ти си страхотен. В който и жанр да, така, да влезеш, се справиш страхотно. Ти пееш страшно, нали знаеш? Ти ме уважаваш ли, ме? Ти ме уважаваш ли, ме? Разбираш ли. Евгений Минчев.
Аз искам да кажа, че съм толкова изненадан от Любо, че го кана на вечеря. освен това... Ти искаш с всички, един трябва искам, да се избереш. Да му дам идея, че това може да бъде основата на следващия му клип и на следващата му песен, предполагам. Марионетка или contemporary, как го казвате вие в България. Общо взето, върхът на мой комплимент може би ще бъде това, което долових от публиката, защото тя е по-добра от всички нас. Ако някои са професионалисти, то те чувстват със сърцата си. И искам да покана цялата формация на 12 декември на моя бал на топ моделите. Почват рекламите, да. Където да изтанцуват същия танц, защото той ме просълзи. Уникални бяхте наистина. Идете да си вземете местата. Те сега говорят кои неща, след това ще ви забият ни тройки и четворки. Не се притеснявайте, уважаеми зрители. Утре!